Здравейте, драги зрители! Тази вечер ще прочета една приказка, която не е детска. И се казва "Това е живот". Живяло някога младо семейство от мъж и жена. Легнали да спят. Съпругът задрямал, но жената нямала намерение да спи. Имала какво да каже на съпруга си. И започнала: "Съпруже, ти защо днес защити съседката, а не мене?" "Не е вярно. Само казах, че ако е права, съм на нейна страна, ако ли не, съм на страната на съпругата." "Така да е, първо нея ще защитиш, после мен, така ли? А би трябвало да е обратно. Но нали истината преди всичко?" "Глупак, съпругът и съпругата са едно цяло. Аз какво съм и ти си това. Разбрали? Откъде пък този закон? От вечни времена. Защо никой не ми го е казал? Ако знаех, че трябва да лъжа, не лъжеш. Ти и аз едно цяло ли сме? Едно сме. Тогава няма мое, няма твое. Плюеш ли под мене, все едно плюеш по тебе. Леле, това ако го знаех, нямаше да се оженя", казал съпругът. "Още по-зле за тебе", казала съпругата. "Защо?" "Защото щеше да си останеш честен, но сам в живота." "И какво от това? Какво ли е? Омъженият мъж, макар че понякога може да излъже в интерес на жена си, ще има семейство с внуци и правнуци, а ти ще си един глупав, но справедлив самотник и като остарееш, домът за стари хора ще те позове. А сега ми кажи, като честен човек, кой е спечелил повече живота си?" Май си права. Не всичко в живота е такова, каквото изглежда. Явно и най-праведният светец, ако е прекалил с правотата си, Бог може да не го обича. А правотата и кривотията трябва да си имат граници. С две думи, от всеки честен светец, от всеки честен човек светец не става, но и светеца Бог не става. Всеки да си знае мястото в живота. И така, захласнати в спора, не разбрахме, че приказката свърши. Това беше, драги зрители, за приказката.